Здравейте! Аз съм доктор Балабанов от дентална клиника Балкер и днес искам да ви представя едно неинвазивно и научно доказано решение, което използваме в нашата клиника при лечение на проблеми в темпоромандибуларната става и дъвкателните мускули. Става въпрос за лечение с червена и близка инфрачервена светлина, така наречената биофотомодулация. За целта използваме висококачествен панел Biomax Pro от последно поколение. За разлика от болкоуспокояващите медикаменти, които често само маскират симптомите, светлината прониква дълбоко в тъканите и действа на клетъчно ниво. Тя директно стимулира митохондриите, енергийните централи на нашите клетки, да произвеждат повече енергия. Тази допълнителна енергия е горивото, от което клетките се нуждаят, за да стартират процеси на регенерация и самовъзстановяване. Този биологичен процес води до три основни ефекта. Първо, при мускулите постигаме трайно отпускане на спазмите и значително подобряване на кръвообращението, което е ключово при лечение на бруксизъм. Второ, на ниво темпоромандибуларна става светлината потиска възпалението и стимулира клетките да произвеждат собствен колаген, който от своя страна подобрява ставната функция и облегчава дискомфорта при говорене и хранене. Като ценен допълнителен ефект, който постигаме, когато третираме зоните на темпоромандибуларната става и дъвкателните мускули, е благоприятното влияние на светлината върху кожата. Тя активира фибробластите, което повишава еластичността, изравнява тена и подпомага естественото стягане и подмладяване на тъканите в зоната на лицето. Самата процедура с Biomax Pro е напълно безболезнена, безопасна и без странични ефекти. Тя трае по около 10-12 минути на страна и може да се комбинира идеално с вашата нощна шина за постигане на максимални и дълготрайни резултати. За повече информация посетете нашия сайт balkier.bg.